Добре дошли на видеоурока за решаване на неравенства, или по-скоро алгебрични неравенства. Нека започваме. Ако ви бях казал, че нека просто речем, че х е по-голямо от 5. Следователно х може да е 5,1 или 5,5, дори милион. Единствено не може да бъде 4 или 3 или 0 или минус 8. Всъщност, нека за улеснение нарисуваме тези числа на една линия. Това е числовата ос. И ако това е 5, хикс не може да е равно на 5, така че нека ще нарисуваме тук един кръг. Всички възможни числа за хикс, така хикс може да бъде 5,000001, единствено трябва да е малко по-голям от 5. Всички подобни числа ни вършат работа. Така че нека напишем някои от тези числа. 6 би свършил работа, 10 също, 100 отново. Сега, ако умножим или... Ако разделим двете страни на това, което бихме могли да наречем неравенство, на минус 1, би ми било интересно какво ще стане. Така, какво е отношението между минус хикс и минус 5? И когато питам какво е отношението, питам по-голямо ли е или по-малко от минус 5? Така, 6 не върши работа за хикс, така че минус хикс по-голямо ли е или по-малко от минус 5? Минус 6 е по-малко от минус 5, нали така? Нека нарисуваме числовата ос ето тук. Ако имаме минус 5 ето тук, нека само нарисуваме и кръгът, защото знаем, че няма да бъде равно на 5, защото единствено решаваме нещо по-голямо или по-малко. Така че казваме, че 6 става за хикс и минус 6 е ето тук, нали така? Минус 6. И минус 6 е по-малко от минус 5. Както и минус 10, както и минус 100, както и минус милион. Оказва се, че минус хикс е по-малко от минус 5. И това всъщност е всичко, което трябва да запомните, когато работите с неравенство в алгебрата. При неравенствата този знак по-малко или по-голямо, с него можете да се отнасяте по същия начин, по който с знакът за равно. Единствената разлика е, че когато умножавате или разделяте двете части на уравнението по негативно число, трябва да ги обърнете. Нека пробваме някои задачи и ще разберете за какво говоря. И ако някога забравите това правило, просто го опитайте по този начин. Когато знаете, че хикс е по-голям от 5, то знаете, че минус хикс е по-малко от минус 5. Нека направим някои задачи сега. Ако кажа, че 3х плюс 2 е по-малко или равно от 1, това е всъщност доста лесно. 3х, сега трябва да извадим 2 от двете страни, но когато го правим, нищо не се случва с неравенството. То остава същото, така че 3х е по-малко или равно на минус 1. Така. И сега ще разделим двете страни на 3. Имаме хикс е по-малко или равно на минус 1/3. Нали така? И вижте, че не променихме нищо. Разделихме двете страни на позитивно число. Всъщност, можехме да направим това неравенство по много по-различен начин. Какво става, ако извадим едно от двете страни? Сега ще го напишем. 3х плюс 1 е по-малко или равно от 0. Просто извадихме едно от двете страни. И сега ще извадим 3х от двете страни. Се получава 1 е по-малко или равно на минус 3х. Извадихме 3х от тук и 3х от там. Сега трябва да разделим двете страни на отрицателно число. Ето така, защото тук имаме минус 3. Така че минус 1/3. Всъщност точно това ви казах преди малко. Сега трябва да обърнем неравенството. То трябва да се превърне на по-голямо или равно на хикс. Така, получихме същия отговор по два различни начина. Тук хикс е по-малко или равно на минус 1/3, а тук минус 1/3 е по-голямо или равно на хикс. Това е абсолютно същото. И всъщност това е хубавото на алгебрата, защото можем да решим задача по два различни начина и отговорът винаги трябва да излезе един и същ. Нека решим още няколко задачи. Нека изтрием само това. Ще го направим малко по-трудно сега. Минус 8х плюс 7 е по-голямо от 5х плюс 2.
Нека извадим 5 хикс от двете страни. Получаваме минус 13 хикс плюс 7 е по-голям от 2. И сега трябва да извадим 7 от двете страни. Получаваме минус 13 хикс е по-голям от минус 5. Сега ще разделим двете страни на минус 13. Всъщност доста лесно. Просто пишем хикс, а от друга страна пишем минус 5 върху минус 13 е равно на 5 върху 13, защото минуса се изключва. И когато разделяме на негативно число, сменяме знака. Хикс е по-малко от 5, 13. Изпомнете се, както ви казах в началото, ако не ми вярвате, просто опитайте с някои числа. Спомням се, когато аз за първ път учих това, не вярвах на учителя и затова пробвах някои числа и се убедих, че всъщност работи. Когато умножаваме или делим две страни на неравенството на отрицателно число, обръщаме знак. Това се случва единствено, когато умножаваме или разделяме, не и когато изваждаме или добавяме. Мисля, че това ще ви даде доста добра представа за това как да се справите с тези проблеми. Всъщност тук няма много ново. Когато решавате неравенства или по-скоро бихме могли да го наречем неравно уравнение, правите абсолютно същото както при нормалните линейни уравнения. Единствената разлика е, че когато разделяте или умножавате двете страни на отрицателно число, обръщате знака. И мисля, че сега сте готови за малко упражнение.